така и Reddit Story. Като Reddit Story означава, че историята не е моя. Така че да започваме. Аз съм момиче, което обича супер много паранормалното, обича да се разхожда в горите, обича да изследва места, които са прокалнати или пък има легенди, че там има духове. И аз затова реших да отида на това място. Това място беше изоставена болница в един малък град, който е близо до Пловдив, защото аз живея в Пловдив. И този град е супер близо до моят град. И заради това реших да отида и аз. Отидох и намерих болницата. Това беше единствената болница, постоявана в този град. Друга болница нямаше. Не съм виждала. И няма. Като цяло няма. Тази болница не беше една от най-големите болници, които съм виждала, но не беше малка. Беше средна болница и отвънка изглеждаше супер почупена. И аз, може би, не исках да влизам, но просто казах на моите приятели, че ще ми направя снимки, видеа, че съм отишла там и не можех да не вляза, не да направя две снимки, казах, и да се махна, защото отвънка изглеждаше супер почупена. Тази болница изглеждаше едно. Някой е взел един багер, не точно багер, чук, навсякъде е чукал и така. За да може да събори тази болница. Отвътре не беше зле. Нали, не беше толкова почупено, нямаше толкова много дупки, колкото бяха отвън. Може би тези дупки са поставени колкото да плашат хората, за да не влизат там. Аз се осмелих, влязох там и там ме чакаше една ужасна гледка. Чакаше ме супер много престилки, много и такива шапки, като влезеш да видиш твоят човек, примерно. И там имаше супер много такива, навсякъде бяха по пода, на леглата и навсякъде. Аз започнах да се разхождам. Не беше чак толкова интересно, колкото хората разказват. В интернет има легенди, в които се твърди, че върху гробище е построена самата болница. И в тази болница има супер много демони, призраци и такива. Самата болница изглеждаше прокалната. Все едно някой я е проклел. Има легенди, че който е влязал там, не е излязал и така. Няма да навлизам в подробности. Има легенди също, че най-горният етаж, който е третия етаж, има там... ще напиша. И там е най-страшно. И там най-много се чуват паранормални неща. И тогава нещо се чу супер силен, супер силно тропане като цяло и такова. Такова се чу и супер беше силно. Аз се изплаших, защото там в легендите, докато четях, пише, че самите духове или призраци или каквото и да е там чукат постоянно, когато има там някой. През нощта се чуват писъци и това беше супер страшно, не за мен. Нищо, че аз обичам, аз съм ходила на много такива места, но това място по някакъв начин ме плашеше. Като цяло аз съм ходила, може би, на по-страшни, но това ме плашеше. В тези места, в които преди съм ходила, нямаше чак пък такива легенди. Не знам дали споменах, че
легендите казват, че самата болница е построена върху гробище, но ето казах. И стигнах до последния етаж, който е третия етаж. И там видях самата. И видях я, беше гадно. Не знаех дали там има още такива хора. Чудех се, но не исках да знам. Тогава усещах някак си не знам. Усещах студено. Знаеш, че тези работи са изключени и няма как да бъде от тях, но аз го усещах зад гърба ми самото студено нещо, а самата беше пред мен и заради това аз се очудих как така зад мен, като това нещо е пред мен. И се очудих супер много. Започнах да чувам стъпки зад мен, започнах да чувам писъци. Аз имах едни уредчета, които са топчета, има и едни апаратчета. Сложих ги и казах, ако има дух тук да натисне топчето, защото тия топчета, като го натисне нещо, те самите започват да светят в синьо и червено и се сменяват цветовете постоянно. И не беше много яко, но едното топче светна. Самото топче светна в синьо и червено и изведнъж след като светна, чух един супер силен писък. Оттам аз бягах надолу по стълбите. Стълбите бяха супер много. Бях надолу сигурно около 10 минути, докато стигна до първия етаж. И след това, докато намеря вратата, защото аз не запомних откъде влязох и това беше моята грешка. И докато намеря вратата, минах поне още 10. Писи се чуваха зад мен. Излязох от самата болница, но чувството, че някой ме следи, остана с мен. Ами да, хора, това е самата история. Ако ви хареса, надявам се да ви е харесало като цяло. Ако ви хареса, може да се абонирате за канала ми, да лайкнете, да коментирате също, дали искате още. И това е. Bye bye, love you!